Диабетът е хронично заболяване, което придобива мащабите на световна епидемия. От него страдат над 360 милиона души. Всеки 10 секунди двама души се разболяват от диабет, а един човек умира от това заболяване. В България вече има около 600 000 хора с диабет и още около 300 000, които не знаят, че са болни или са с преддиабет. Заради мащабите на това заболяване, 14 ноември е определен за световен ден за борба с диабета. По този повод УМБАЛ Бургас организира безплатни консултации на пациенти с захарен диабет с лекари от различни специалности, включително и съдови хирурзи. Какво е захарният диабет? Тихият убиец. Защо? Защото никой, особено при диабет тип 2, в първият момент, първоначално, не е наясно с това заболяване. Не е наясно, че е болен. Защото няма симптоматика. Никаква. И така години наред. Кръвната захар се покачва бавно и полека. Започва една инсулинова резистентност поради наднорменото тегло и забързани в нашето ежедневие, всъщност ние отказваме да приемем истината, че вече кръвната ни захар е висока. Минаваме през преддиабетно състояние, влизаме в захарен диабет тип 2 и вече тогава, когато се появят наистина сериозните симптоми, вече е късно. Затова моят апел към всички граждани, всеки един от които е един потенциален пациент, да обръщат по-голямо внимание на профилактиката, периодично да се изследват показателите на кръвта, включително и кръвната захар, за да може на време да се хване това. Иначе, на пръв поглед, заболяване, с което можем да живеем, но не вечно. Най-накрая то ни убива. Всички сърдечно-съдови проблеми, които възникват във възраст след 45 години или повечето от тях се дължат на захарния диабет. Може и да е много така смело това твърдение, но е истина. Затова денят на диабета е ден, международен ден, в който всички ние трябва да направим така, щото да ни светне червената лампичка в съзнанието и да направим необходимите изследвания и прегледи при съответните специалисти. Консултациите ще се проведат в аулата на УМБАЛ Бургас в терапевтичния корпус. Местата са ограничени, затова е необходимо да се запазят предварително на обявените телефони в сайта на здравното заведение. Направление от личен лекар не е необходимо.